Кажете за първото полувреме какво ви е мнението? Първото полувреме е много слаба игра двата отбора. И като не могат да играят, и почват контузиите. За второто полувреме как ги виждате нещата? 0-0. Мисля, че Миньор започна по-добре в първите 5-10 минути, но след това Марек лекичко се попити, изчакваше своите гости. Виждате, че имаше така доста интересни моменти пред вратата на гостите, които се превърнаха и в две дуспи, за съжаление изпуснати от футболистите на Марек. Тук е 5 възможности. Си ми правиха лавдо! Доволни са от играта? На Марек, да, много доволни. Има ли шанс за още един гол да отбележат според вас до края? Всичко е възможно в футбола винаги. До последно си играе. Благодаря ви. Дали ще има още една дуспа? Не. Да, душва. Не, мачо свършва. Не. Няма за кога да има още една дуспа. Благодаря ви, господа. Благодаря ви.